Майстори и майсторанки. Дойде време да изкараме мушкатата на терасата. Жена ми ме стори да ходя да купувам държачи за саксии от мусю трикотаж. Аз си отвръщам с десен прав. Мислено и опонирам. Ти луда ли си? Ми те по 12 лева парчето. Общо 50 лева. Няма да останат пари за бира. Напрягам ума и физиката си и я мятам. Шкуря до дъно напуканата боя и ръжда. Най-добре става с фибър, диск и ягошлайф. Идва ред и на ръждопреобразовател номер 1 за всички времена – ръждостоп. Нанасяме на тънък слой от супер ефективния продукт. Усеща се как ръждата спира своето действие. Виждаме и големия интерес на котката към уникалния препарат за ръжда. Изчакваме 3 часа българския ръждопреобразовател да подейства напълно. Следващата стъпка е да го запечатаме с боя спрей. С ветрилообразната дюза нанасянето е бързо и лесно. С половин спрейче ще освежим до ново държачите за саксии. Тоест, ще останат и пари и за бира, и за едно кебабче. Станаха като нови. Шкурим и парафета на терасата. Има 2-3 слоя боя и става много бавно. След това обработваме фино с виброшлайфа. Готови сме за ръждостоп. Нанасяме с удоволствие и мярка. Пердашим отново с структурната боя и запечатваме да не прониква влага. Перфектна работа! Наредихме мушкатата и ще се насладим на тишината с чашка биричка. Серво БГ. Спести пари!